Артистите са застрашен вид. Те имат нужда от тяхната къща, от тяхната резиденция, от тяхната сцена. Kulturama подкрепи около 50 артисти с лични техни проекти или участвайки в общи проекти. За моя голяма радост тази година ние имаме отново стипендиант, който е дете. Той е на 13 години и силно вярвам, че ще бъде един от водещите челисти на бъдещият музикален живот на България и по света.